Ти знаеш, че през 97-ма семейство Симпсън са предрекли финала на световното. Горе-долу вече няма човек, който поне веднъж да не е чувал за така известните предсказания от някои от епизодите на семейство Симпсън. И като цяло, дали това е случайност или не, ако трябва да си кажем честно, ти или аз, надали някога ще разберем. И в един от епизодите гледат финал между отборите на Мексико и Португалия. This match will determine once and for all which nation is the greatest on earth. Mexico or Portugal. Обаче нека сега се запитаме дали това е реален и най-вече възможен шанс за Мондиала. Доста хора ще кажат, че Португалия е доста възможно да стигне до финал, но за Мексико да няма никакъв шанс. На пръв поглед изглежда така, но има няколко доста интересни довода до това мексиканците да продължат толкова напред, че изцяло да променят вашето мислене. Първо, те са домакини и естествено всички мачове от групата ще се играят на родна земя. А ако станат първи в групата, ще играят и до четвъртфиналите на стадио Ацтека, който е на, забележете, над 2200 метра надморска височина. И както знаем, там въздуха е много по-разреден, което значи, че противниковите отбори ще се уморят една идея по-бързо, докато мексиканците вече са свикнали на тези условия. Пътят им до полуфиналите не е чак толкова труден и като се имат предвид условията за игра и най-вече сърцатите им фенове, представете ли с какво ще има на гостуващите отбори? А ти какво мислиш? Ще бъде ли Мексико черния кон на това първенство или пък ще отпаднат при първия по-сериозен съперник, който срещнат? Напиши ми долу в коментарите.